град Варна в България, град разположен на брега на Черно море. Нашият музей е един от най-големите в България и е известен по целия свят за съхраняването на най-старото обработено злато в света. Нашият музей изследва, събира, съхранява и експонира културното наследство на Варненския регион. Музеят популяризира както движимото, така и недвижимото културно наследство на Варна и България от праисторическо време до наши дни. Най-известните културни забележителности в нашата страна са обектите, защитени от ЮНЕСКО, като Рилски манастир, Старият град на Несебър, Боянската църква, Мадарският конник, Тракийските гробници в Казанлък и Свещари, Ивановските скални манастири. Също така Старият град в Пловдив, средновековната столица на България е Велико Търново, Римският град на Августа Траяна, днешна Стара Загора, и Старият град в Сердика, днешната столица на България, София. Здравей!